Лоши погледи, мълчание, траур. Здравейте на всички отново. Така, време е да ви обясня горе-долу какво се случи. Аз взех решение как искам да продължа от тук нататък в предаването. И то е с Дани като двойка. Вау. Искрено много се зарадвах, даже не можах да се държа емоциите. И само погледнах другите и другите бяха... И аз такава... О-о. Това, което искам да ви помоля е да приемете решението ни, да го разберете и от тук нататък къщата ще има само 2 ергени, защото аз вече не съм ерген. А тръгвате ли се? Не, оставаме тук. Добре. Ще бъдем тук. Добре. Ще бъдем тук до края, така че просто това са събитията от деня и вече ги знаете. Много се радвам за Дани и Марчин. Радвам се, че те ще останат тук. Идеята на цялото това преживяване е любовта, пък по мои сметки те имат. Сега ви оставяме, ако искате малко да си... да поклюкарите. Дани, извинявай, значи нищо. Приема се. Чих се 100 пъти, Мартине. Значи трябва да се реваншираш, заклевам се. Постарая. Имаме време, тук сме, така че Виж. оставяме ви за сега. Хайде и до вечера ще се видим на коктейла. Да, до след малко. Айде. Много доволна съм. Добре. Само не разбрах за какво ще остават. Ходят си гледат кефа. Времето е най-ценният ресурс. Поне няма да губи времето на останалите момичета. То май вече е загубено. Абе да сме живи и здрави. Гадно е, смисъл. Това са момичета, с които аз си говоря по цял ден. Но това така или иначе ти някога щеш да се случи, то е неизбежно. Просто малко наведнъж.